когато дойдох в ЦСКА, естествено, че и на сбъдната мечта на едно дете да играе с най-големите в България. ЦСКА история, ЦСКА, това, което е постигнало като резултати в българското първенство и на международната сцена, естествено, че това е най-големия клуб в България с изключителна история. ЦСКА е единствения български отбор с три европейски полуфинала. При последния през 1989 година армейците бяха водени от най-великия български футболист. Христо Стоичков отбеляза 7 гола в турнира за купата на националните купи през онзи сезон. Така жребият събра ЦСКА с Барселона на Йохан Кройф. Когато си изтегли жребия, ни стана супер приятно, че играем с Инколск, като е Барселона. Знаехме възможностите на Барселона, знаехме какви футболисти имат, но като погледнеш и ЦСКА, в сравнение с тях, на нищо не отстъпваше. Може би единствено, което сме отстъпвали, е от това, че сме нямали. Бяхме един невероятен отбор, невероятен колектив. Аз мисля, че малко ни достигна в този мач срещу Барселона, когато независимо, че загубихме с 4-2, оставихме едно приятно впечатление на хората в Барселона, че български отбор може да бъде равен срещу такъв голям отбор като Барселона. И за мен е чест, че съм носил червената фанелка и до ден днешен аз оставам ЦСКА, независимо, че съм толкова далеч. За мен ЦСКА е дом, който и където и да съм по света, ЦСКА за мен е ЦСКА. Отново сме в София, този път за среща с поредния талант на ЦСКА. Валентин Антов, на 19 години. Роден в София, капитан на ЦСКА. Антов, който вече е част от мъжкия национален отбор на България, привлече вниманието на футболна Европа със своята физика, както и с лидерските си качества, въпреки младостта. Той стигна до капитанската лента изключително бързо, получавайки я за пръв път, когато беше на 14, още като юноша. Спомням си, че бях много притеснен. Бях още малък, но съзнавах всъщност какво толкова значи това. Но сега, като си давам сметка всъщност на такава възраст да игра за първи отбор на ЦСКА, е нещо, което всяко младо момче си мечтае. Мисля, че трябва да бъдеш много целеустремен. Трябва да се опитвам да бъда лидер в отбора, въпреки че съм така на по-крехка възраст от останалите и съм по-млад от тях. Това не означава, че не мога да им бъда капитан, да съм лидер в съблекалнята. За всяко момче нещо много голямо да играе за клуб като ЦСКА. Аз като софиянец, който съм израснал и съм бил, както се казва, на всеки матч на ЦСКА и съм ги гледал наблизо от стадиона, винаги съм имал възможност да бъда, всеки ден съм тренирал на стадион Българска армия като малък, е още по-специално. Поражението с 0 на 2 от Клуж пред 12 000 зрители в откриващия кръг обаче усложни задачата на българския отбор. Тези отбори са... няма слаби отбори в Лига Европа. Особено ние сме в група с Рома, отбор, който се знае от цял свят. Също така и Young Boys, които са много сериозни отбори. Следващия кръг. ЦСКА играе с Рома. Всеки матч да излизаме за победа. Разбира се, това е Европа. Отборите са много сериозни, така че дори да не успеем да вземем някой матч не е проблем. Въпросът е, че успяхме да се класираме. Всичко останало напред е бонус.